Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями! Добре дошли в моята кухня! Както виждате, днес отново ще правим месо. Хрумна ми една идея как мога да напълна филе с гъби, с бекон и да го изпеча в фурната. Надявам се, че ще стане някакво много хубаво ястие, което ще ви хареса. Необходимите продукти са следните. Разбира се, това е свинско контрафиле. Това е бекон пушен, гъби, печурки, може да ползвате и други пресни гъби, които намерите. Вижте каква огромна глава лук. От нея ще ползвам само половината, защото е много голяма. Кълцана червена чушка суха, разбира се растително масло, като подправки. На вкус ще ползвам сол, черен пипер и червен пипер. Според мен най-трудното в тази рецепта ще бъде издълбаването на месото. Вижте какъв нож дълъг съм подготвил и с този нож ще пробия месото, ще извада средата. Ако филето има мазнина, както това допълнително, може да отстраните, може да оставите. Аз част ще отстраня, част ще оставя. След което, както казах, с ножа измерваме малко повече от половината и го срязваме така. След което с ножа правим един разрез горе-долу на около половин сантиметър под повърхността, така че да излезе до края. По същия начин постъпваме и от долната страна. Стремете се равномерно, водоравно да излезе и да не е, после ще го правите. След което обръщаме на 90 градуса. Правиме същия разрез. Така. Обръщаме пак на 180 градуса. Така. И вижте, тук се получават 4 разреза през цялото филе. Сега тези разрези трябва да ги свържем. Така, вижте какво се получава. По същия начин постъпваме и от другата страна. Значи, вадите вътрешната част, трябва да се получи един такъв джоб. По същия начин процедираме и с другото парче, което е по-късо. Парчетата, които извадихме отвътре, нарязваме на малки късчета. От бекона отрязваме 4 парчета с дебелина около 3-4 мм. И оставяме на страна. А другата част на бекона нарязваме на малки купчета. Гъбите нарязваме на едри парчета. Аз ще нарежа половината глава лук. В тигана слагаме малко растително масло. Слагаме първо лука. След като лука се позапържи и намали обема си, слагаме гъбите. Когато гъбите и лука останат само на мазнина, слагаме бекона. Така, месото също се позапържи и накрая слагаме подправката. И оставяме да изстине. Ето е сместа, вече поизстинала. Започваме следващия етап. Взимаме парчето и трябва да го посолим от всякъде. След което взимаме едно парче от бекона и слагаме
на единия отвор. Оттам с един шиш отваряме. Затваряме от отвора под ъгъл. Така, след което с още един шиш затваряме и от другата страна. Да се получи нещо такова. Обръщаме го и с една лъжица почваме да пълним от сместа. Не се притеснявайте, ако ви остане от сместа, ще направите от нея каварма с още лук. Ще стане много вкусно. Плътно напълнете, колкото се може повече. Така, слагаме друго парче бекон и с клечките, с шишовете, отново го затваряме. Така, след което може с едни клещички да срежеме стърчащите части на шишовете. Вижте какво се получи. Сега, това парче трябва да го подправим. Сол вече сложихме, така че сега ще му сложим само червен и черен пипер, малко мазнинка, след което ще го натрием добре. Мисля, че първото парче е готово. Ще направя другото парче и ще ви ги покажа. Взимаме хартия за печене, която трябва да намокрим добре. Слагаме вътре едното парче и го опаковаме. Като се стараете така да го опаковате, че да не се скъса хартията. След това и другото парче. Ако стърчат много шишовете, трябва да ги отрежете. Вече са опаковани в хартията. Следва опаковане в фолио. Трябва много добре да се опакова. За всеки случай аз ще стегна с хартиено тиксо. Стягаме така двата пакета и продължаваме нататък. Печеме филетата на решетка, като под решетката има сложена тава от печката, ако капе да капе там, да не цапаме печката. Печеме 2 часа и половина до 2 часа и 45 минути, зависи как ви пече фурната, на 220 градуса. Изминаха точно 2 часа, откакто печем нашето пълнено филе. Сега искам да го отворя, за да видим какво му е състоянието. Така изглежда нашето филе след 2 часа печене. Сега, за да хване по-апетитна коричка, ще го сложа още за 15 минути във фурната на 200 градуса. Ето, скъпи приятели, нашето филе изпечено. Вече го допеках с коричка, хрупкава коричка, апетитна отгоре. Сега остава само да изстине и ще може да го опитаме. Ето го нашето филенце. Сега е време да го разрежем и да го опитаме. Така ще го срежем тук. Погледнете, скъпи приятели, за какво говорим. Вижте каква красота. Ще отрежа още няколко парченца. А вижте, скъпи приятели, това е останалия сос, който беше в хартията и фолиото, който сгъстих и ще мога да го използвам месото да е по-сочно. Искам да ви кажа, че е страхотно. Усещате се вкусовете, направете си такова филенце, няма да сбъркате. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои, бъдете здрави!